Преди да прочетеш тези думи, някой трябваше да измисли буквите им. Знаеш ли, че ако не беше той, ти нямаше да четеш тези думи на български? 862 година. Великоморавия. Двама братя получават невъзможна задача – да дадат писменост на народ без азбука. Но ето какво не знаят повечето хора. Кирил и Методий не са измислили кирилицата. Те създали глаголицата. Кирилицата е дело на техните ученици след смъртта на Кирил. А знаеш ли кой е създал празника 24 май? Не цар, не патриарх. Учител от Пловдив. Найден Геров, 1851 година. Всяко училище, което го отбелязва, казва на Османската империя: ние съществуваме. Христо Ботев го е казал. Кирил и Методий са символ на бъдещата ни независимост. Не светци, оръжие. 1892 година. Михайловски пише текста. 1900 година. Пипков пише музиката. Върви, народе възродени, се ражда и е пят до днес. Папата ги обявява за покровители на цяла Европа. Русия ги чества от 1986 година. Паметник в Мурманск, най-северната точка на континента. Днес, 24 май, буквите се носят по улиците. Не като задължение, като избор. Пази буквите. Без думи нямаше да има мисли. Без мисли нямаше да има свобода.